Я извикай Ауди. Денис, извикай Ауди. Ауди, това не е пълен, бе. О! Абе, стига ми капахте кучето, бе! Ей! Тук обаче има един заед. Той какво прави? Копа. Копа дупка. Гледам, добре се справя, май само потъна. Да. Това се е храна. Защо така им правиш така? Денис, я направи така да изтаковаме Арго да скочи. А? Не ще да скочи вече. Хлопна. Бръскаш ми апарат. Худе! Че те... Ей! Не! Слави, седи се там. Снимате тези безценни главни. Снимаме. Ето го, той вече и той влиза. Влиза. Абсурд и той се разигра. Колко ти просто?